Ще останем на музикална вълна, защото един от най-популярните диджеи у нас, Марти Джи, ще отпразнува 30 годишнината си зад пулта с голямо турне. За митовете и легендите на нощния живот, срещите с световни изпълнители и рисковете на професията. Марти Джи, добре дошъл. Добро утро или добър ден, не знам какво да ти кажа, защото съм работил до късно и за мен е наистина даже почти лека нощ, но аз станах рано, събудих се добре с едно двойно кафе, за да ти бъда гост днес, както ти бях обещал, и ето аз съм в студиото. Добро утро на всички. Много ти благодаря, че след като си работил си тук, това е наистина вече 30 години, но ти си свикнал, нали така? Да, моя биологичен часовник е обърнат наопаки спрямо другите хора и дори когато не съм на работа, аз до 4-5 не мога да заспя. Сериозно? Да. Ми да, когато... Каквото и да правя. Дори съм се мъчил да гледам филма да гледа мене и обратното, но нещата не са се получавали. Марти, познавам те от толкова години и съм имала възможност да съм на твои партита и да се забавлявам с пълно, в целия си бясък и с пълна сила, нали, както се казва. Но бях абсолютно изнадана да разбера, че ти идваш от цирково семейство и че си можел да бъдеш цирков актьор. Това беше моята мечта като дете, аз да бъда клоун. Значи аз се явях още като дете на всички конкурси за цирковото училище, защото те се провеждаха в изгорелия цирк за хората, които не знаят, на площад Македония, на Солни пазар до 1983 година се помещаваше една сграда, която се казваше Софийски държавен цирк, която за съжаление на 25 септември 1983 година беше обгърната в пламъци и изгоря за цели 17 минути. И вече 33 години София и България без стационарно помещение цирк. Твоите родители какви циркови артисти са? Моята покойна майка и моята покойна баща бяха акробати. Работих в майка ми в трупа от 9 жени, единствените в света, акробатики. След това тя държеше перш, една метална тръба на челото си, по която се качваше друга жена. Моят баща работеше във въздуха, в лиген трапец и партерни бари и лостове. Добре, бил си приет в Московското цирково училище, обаче не заминаваш. Да, 85-та година, тогава излезе заповед. С какво се яви на този изпит? Клоунада. Клоунада? Да, клоунада. Явих се, приехаме, но не заминах, защото трябваше да отида в казармата. И след като се прибрах, след като се уволних, аз не разбрах защо, не заминах и така непосредствено от залата за репетиция на циркова база в Илиянци се преместих в школата за квалификация на кадри към Комитет за култура и изкуство тогава. Изкарах курсовете и на 5 ноември изкарах категории и започнах да работя като диджей преди 30 години. Чакай малко, нерде цирково изкуство, клоунада, нерде диджейство, въобще как ти хрумна? Диджей също е един артист, защото той трябва да забавлява толкова много хора, трябва да има артистичност, трябва да има умения, той не трябва само да пуска музика. Да. Дори сега се наблюдава една тенденция да се върне говоренето по микрофона, защото на хората им е интересно да им кажеш няколко приказки, да им кажеш добър вечер, здравейте. Беше много хубаво. Наистина. Да, но да не се говорят глупости, да не се претоляват. Да, и много глупости се говорят. Всички знаят кой пее това парче и няма смисъл да му обясняваш коя е групата и кога е създадена, защото интернет е едно такова информационно пространство, че няма как да не се докоснеш до него и да не разбереш кой е. Добре, Марти, помниш ли първото си участие, първото ти пускане на музика в клуб? Това е още 1984 година в Поморие, в една сладкарница, в която се правиха тинейджърски дискотеки тогава. Имаше един батко, който беше диджея. Да. Диджея тогава беше една институция, да се докоснеш до него беше много. Сега диджей е отделен там на някакво място до туалетната едно мъничко и всеки си мисли, това да ни пускаш на музика. Диджей беше най-важният човек в дискотеката. Диджей 85% от клуба, всичко друго е интериор. Ако познаш диджея, ти си просто... Край, ти си велик. Ти си велик. А около диджея, както знаеш, се навъртат мацки, всички приятели искат да са около тебе. Така е. И тогава този батко, този диджей, тогава имаше дисководещи, нямаше диджей, защото думата диджей беше световно. По това време да кажеш английски думи, нямаше как да стане. Дисководещи, да. И той видя част от една чантичка, почна да си вада касетки, да гледам описа и ме викна, елама за малко. Ти какво правиш? Викам, аз съм любител, занимавам се любителската. Вика, днеска трябва да отида по-рано в нощния бар и трябва тук един час някой да пуска музика и така. Помежду другото се стекаха обстоятелствата и аз останах в дискотеката и пуснах няколко парчета и така всеки ден се получаваш и накрая се оказа, че аз бях титулярния дисководещ на сладкарницата и си пусках там, пък батката си ходеше само в нощния бар. Така. Сега тук си донесъл едни плочи, които са от твоята лична колекция. Да, която... Ти имаш много голяма колекция. Много голяма, най-голямата колекция? От диджеите.
от диджеите. Няма да казвам бройката, защото ще оплаша много хора. Има хайфисти, които, разбира се, имат албуми, които имат големи колекции, като нашия приятел Томас Пространов. Малък камион, да. Малък камион да го кажа на нашите зрители, защото мисля, че ти Един голям любезно ни изпрати снимки. Това е първата плоча, която закупих през 90 година. Да я видим. Това е първата плоча. Да, Black Box Ride on Time. Тогава развалих една хайфистка колекция от 14 плочи. Всички хайфисти си даваха плочи, за да ги записват и да правят компилации на касетки и ленти. И аз се развалих тази компилация и трябваше на тези пари да плата 500 лева, за да я закупа. Еха, 500 лева. Но тези пари са сегашните, примерно, може би 5 лева. А това колко струва сега в тази плоча? Коя година каза ти? Значи, 89. 89-та година е издание плоча, аз си купих 90-та. Да. Мисля, че това е едно 20 на лева. В момента струва тази плоча. Сега ще изненадаме нашите зрители. Лили Иванова плоча, която... На румънски, където се пее твист, фокстрот и други такива стилове, която е издадена в Румъния за България. Ето и тук даже Електрокорд. Това е фирмата, която издала румънската. Откъде имаш тази плоча? Тя е от колекцията на покойния професор Хачо Бояджиев, която аз наследих преди 4 години, благодарение на неговата съпруга. Личен подарък, 3200 плочи. Личната колекция. Кое е най-ценното от тази колекция, която той ти е завещал? Ето тази плоча. Ти преди малко направи един така фастарк. Вау! Това са първата и последната песен от оркестър без име. С корицата, много интересно, отпред е група Тангра. И тук как остават на морския бряг, а отзада са актьорите, които участват във филма. Георги Маманев, Павел Попандов, Филип Трифонов, Като Тавро и покойния Велко Кънев. Да, и отиваме на едно друго колекционерско издание, което е от темите от филма Кръстника. 72 година издание. Това е плоча, която... Втора Paramount Records. Моят покоен баща е закупил от киното, излизайки от Испания. Там са се продавали плочите. И това е нещо, което аз много така съхранявам с голям възторг, защото наистина това е много хубаво издание. И рядко. Какви неща са ти се случвали през тия 30 години, не можеш да разкажеш със сигурност, но минавал си през много... През мене са минали абсолютно всички босове от подземния свят. Работил съм за много от тях. С тях лично не съм имал никакви конфликти, защото те не обичаха да се пречат на хората, които работят, но примерно мога да кажа, че някои от тях харесваха рок музика, диско музика, излизаха, танцуваха даже на дансинга, без да се притеснява. Васко Илиев. Васко Илиев беше добър танцор. Да, в Нерон. Една дискотека, която не съществува, надявам се, не им правим реклама. Коя му беше любимото парче на него? Зизи Топ, Гими Аро Ловин. И той идваше и казваше: брат, пусни 30 минути урок, да си потанцувам. И най-интересното, че той, когато танцуваше, никой не искаше да стане на дансинга да танцува с него. Как смели? Да. Друга интересна случка, 91 година изгоряха в една дискотека всички колони. Останаха само високите и средните и се чуваше като радиоточка на пс, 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 пс. Което, нали, се сещаш на 1000 човека да изгорят колоните, басовете. Да. Какво се случва, как чуват хората нещата, че нищо не се получава. И всички погледи са парени в тебе. В този момент не знам какво да направя. И какво направи? Чупили са ми се, нищо не мога да направя. Няма да отреагирам. Как да отреагирам 2 часа през нощта? Какво сте се чупили? Игличките. Игличките на плочите? Да, игличките на дозите за плочите. Ти в началото си пускал само на плочи? Не, на касетки и от 90-та година започнах да купувам плочи. Лошото е, че до ден днешен мога да пускам в няколко ограничени клуба в България плочи, защото няма място. Ти си видяла снимки на моята колекция, работната. Тя наброява 2200 плочи, ретро, фънк, диско, студио 54, рок, сол, ритъм блуз. И аз искам да имам всичко под ръка, за да не става така, като да някой като поиска едно парче, да каже: забравя се да плочата вкъщи. Колко най-много пари си ти давали да пуснеш парче? Това няма лимит също, различно. Значи най-голямата сума, която съм получавал, е преди 10 години 5 или 600 лева за бар Баяни, но аз ги върнах. Баяни? Защото такава музика аз не пускам. Върна ги, човек остана много учуден, че не искам да ги взема и се обърна и каза: ето, ще ходиш цял живот гладен. Аз до сега не съм гладен, не съм останал, хляб вкъщи има, така че. Марти, ти сигурно си имаш любими изпълнители. Все пак притежаваш колекция Майкъл Джексън. Да, цялата колекция, DVD-та. Кое е твой изпълнител за всички времена? Парчето за всички. Майкъл Джексън, парчето за всички времена е Били Джин. Това е песента, която от първия так дига всичките. Това е песента, с която, когато отида на участие, аз си правя саундчек.
защото там тръгва един плътен бас, Да. много среди и високи, има наситеност в гласа на Майкъл, има оркестър, който свири тази музика, не е компютър, който прави тупца, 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 тупца. Е, това е. Толкова е хубаво да виждаш хора, които след 30 години горят в работата си. Браво. Това ме зарежда и това ме прави да се чувствам млад, защото енергията, с която работя, с която давам от себе си, срещам се с млади хора, срещам се с различни хора, запознанствата, това така гори една искра в мене, за да мога да продължавам да работя и да правя това, което искам. Марти, ако трябваше да се върнеш обратно във времето, щеш ли пак да станеш диджей? Да, щях да стана диджей, защото ми липсват онези времена, когато имаше дансинги и хората можеха да танцуват, а не всичко да е нагъчкано с маса. Аз знам, че след малко ще свършим моят разговор, затова искам да направя едно нещо. Това са моите рекламни картички и първата ще дойде при теб. Благодаря ти, Да, ще ти я надпиша сега официално в ефир. 30 години, турнето ти започва на 14. На 14 И минаваш през София, Русе, Варна, Пловдив, Русе, Хасково, Плевен, Пловдив, Монтана. Хасково, Монтана, Златица, Поморие, Смолен и тук в София. Абсолютно всички мои хора, които ме следват, знаят кога и ето пише на Диана. Благодаря с ти, уважение. Марти. Аз ще дойда някъде тук. Разбира се, тебе те чакам, защото ти си мой заклет фен. Благодаря ти, Марти. За теб, Надяна, Благодаря. с уважение. Аз Благодаря ти благодаря ти. за този разговор. Останете с нас.